Здравейте! Днес ще ви запознаем колко е лесно и бързо може да инсталирате апликацията на Reolink. Отваряте Play Store и в менюто за търсене напишете Reolink. Натиснете изтегляне. След като отворите апликацията, първоначално ще ви поиска да се съгласите с условията за ползване, сте готови да добавите камера дори и без регистрация. Кликнете върху "Добавете ново устройство" и се съгласете с съответните настройки. След като предварително сте сложили в камерата сим-карта, може да я включите и да изчакаме да хване сигнал. След като камерата започне да свети постоянно синьо, обърнете я и сканирайте QR-кода върху нея. Просто следвайте инструкциите, които са дообяснени със ситен надпис.